Две неща, които имам да ти казвам за Вселената и манифестирането като хипнотерапевт. Здрасти! Аз съм Симона и се занимавам с хипнотерапия от 2022 година. И ето какво имам да ти кажа за Вселената и манифестирането като човек, който постоянно рови в собственото си несъзнавано и несъзнаваното на други хора. Това, което духовните хора наричат Вселена, често е тяхното собствено суперсъзнание. Това суперсъзнание носи потенциала и качествата, ресурсите и дарбите да постигнеш абсолютно всичко, което някога си искала в живота си. За да се свържеш с него, единственото нещо, което ти е необходимо, е наистина дълбоко, дълбоко да се отпуснеш. Номер 2. Вселената не те изпитва. Ако нещо не ти се получава така, както ти се иска, то не е защото някой там горе те действа, а защото носиш подсъзнателни програми, които те блокират и които затвърждават вярванията, които така или иначе вече имаш. Ако си готов да пуснеш тези вярвания, в сайта miloversov.live ще откриеш начини да работим заедно.